Имали ли сте някога негативен опит с агенция, която ви е рекламирала в Google? Разбираме ви. Повечето агенции допускат грешки при създаването на Google Ads реклами. Най-често срещаните са тези като неточно проследяване на реализациите, запазване на настройките за географско насочване по подразбиране, неползването на подходящи целеви страници, без автоматизиране на вашите рекламни работни процеси. Поради съвкупността от подобни грешки, вашият сайт никога не става достижим до крайния потребител и оставате с недостиг на клиенти. Ние от GetSale идваме като герои да спасим вашия бизнес, като настройваме рекламите ви по най-добрият начин, автоматизираме вашите рекламни работни процеси и проследяваме реализацията ви по най-точният начин. Тук сме, за да създадем вашите реклами в Google, за да достигнат до бъдещите ви клиенти. Поемете по пътя към успеха. Доверете ни се!